Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Излъчваме и на честотите на радио България ОНР в цялата страна. В началото вижте акцентите и гостите в предаването. Централната избирателна комисия обяви официалните резултати от предсрочните парламентарни избори на 27 октомври и последва остър коментар от президента Румен Радев за честността на вота. Защо държавният глава настоя за отговори от служебното правителство и какви са политическите коментари след призива му? Анализ на картината след изборите правим с журналиста от Българското национално радио Силвия Великова и политолога от Галъп Яница Петкова. И още, какво време ни очаква през ноември и идва ли краят на златната есен? Отговорите от синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология Красимир Стоев. Към призива на президента да бъдат изкарани всички съмнения за фалшификация на вота се присъединиха днес и Делян Пеевски и Радостин Василев. По темата започваме разговор с Силвия Великова и с Яница Петкова. Здравейте, добре дошли на двете. Здравейте. Виждаме като че ли за първи път такъв призив на държавния глава за обявяването на резултатите от изборите, които вместо да внесат, цитирам, успокоение в обществото, предизвикат напрежение. Как ви се струва речника, който използва президента и призива му да няма купена и насилена демокрация? Сега, по време на самата кампания президента като че ли се отдръпна от навлизане в политическо говорене и не се намесваше в процесите. Сега е моментът, в който той по някакъв начин заявява позиция и интересно е наистина насочена директно към дейностите на служебното правителство. Знаеме какъв е проблемът и конфликтът там, свързан с конституционните промени. Така че аз свързвам по-скоро с поредна възможност да бъде отправена критика към начина, по който се съставя това за служебно правителство. От друга гледна точка, наистина доста сериозно внимание се обърна върху значението на купения вот и по време на кампанията, и в следствие при обявяване на резултатите. Макар че не бяха изненада тези резултати, им всички коментирахме, всички говорихме за това, което се случва. Предполагам, че около това ще се съсредоточи разговора преди свикването на новото народно събрание. Виждаме заставането на позиции за първ път такова обединение, между другото, от гледна точка на Делян Пеевски в подкрепа на президента. Ясно заемане на позиция. Така разчитам аз този ход. Дали думите на президента означават и реални действия по отношение на сезиране на Конституционния съд или ще останат само на фазата на очаквам отговор от МВР? Ами аз се надявам всъщност точно това да означава. Между другото, очаквам това да последва и от думите на представителите на парламентарно представените формации, които също поставиха под въпрос съмнението на вота. Говориха за изцяло нелегитимна формация, която е влязла в новия парламент. Нека да припомним, че право да сезират Конституционния съд, а тези избори минават именно през санкцията на Конституционния съд. Има тъкмо президента, 48 народни представители, така че те вместо да политически се заиграват с темата за купуването на гласове и да обясняват как очакват някой да им събере доказателства, по-скоро могат да се възползват от правомощието си и да сезират Конституционния съд. Дали ще им е изгодно обаче? Разбира се, с достатъчно аргументи. Ами, ако не им е изгодно, означава, че в момента сме свидетели на един театър и една кампания, която по-скоро ги ситуира в някакви конкретни политически позиции, а не реално противодействие на това, което видяхме на тези избори, а именно това безпрецедентно купуване и притискане на хора да гласуват по определен начин, който всеки, който би отворил сайта на Централната избирателна комисия и би разгледал в сравнителен план протоколите, ще забележи, че са се случвали неестествени неща. Да, но МВР и прокуратурата казват, няма то
толкова притеснителни факти, които да ни карат да смятаме, че мащабите на купения вод са толкова големи. Тогава утре... защо очакваме от тях да ни дадат доказателства в подкрепа на твърденията, че вода е купен? Президента очаква. Не само, аз днес чух и представители на политическите партии да казват, че работа Пенски... на МВР и на прокуратурата да им събере доказателства. Радостин Василев. Така че не виждам причина. Всички те имат наблюдатели, имат представители в комисиите, всички те могат да си съберат достатъчно информация, да си направят анализите и да поставят на вниманието на Конституционния съд тази тема. Конституционният съд го е правил през 2010 година с РЗС. РЗС. Да, когато имаше... Вода в Турция. Точно така. Имаше експертиза, имаше изследване на протоколи, стана ясно, че има доста злоупотреби. Мисля, че ако това се направи сега, ще излязат много интересни неща за всички партии. Възможно ли е по някакъв начин всичко това говорене за купуването на гласове, натиска по време на изборите, да се е отразило негативно на избирателя или не толкова, ако съдим по по-високата избирателна активност, близо 500 000 повече? То има два прочета на тая висока избирателна активност. От една страна е именно този тип вод, който не е само купен, контролиран, по някакъв начин зависим, който беше мобилизиран, може би, до своя предел в рамките на тези избори. От друга страна виждат се гласоподаватели, които по-скоро са отишли с протестна цел. Така че имаме и такъв тип. Увеличаване на млади хора, които са гласували. Увеличаване на гласовете за всяка една от политическите сили. Така че двустранно е повлияло този процес, но със сигурност разговор за честността на изборите, недоверието в самата процедура, недоверието в институциите, които я администрират, ще повлияе на едни следващи избори в още по-голяма степен. Едно е да нямаш доверие в политическите партии. Друго е да нямаш доверие в процедурата, по която работи демокрацията. Това вече е доста опасно. И дори ако се върнем на въпроса за касиране на изборите, ако това не е само политическо говорене, ако наистина има някаква обща позиция от страна на много политически сили да се преразгледа този резултат или да се санкционира Конституционния съд, по въпроса. Ако от това се случи, то за пръв път ще е на територията на цялата страна. Много ми е от една страна притеснено как ще се развие цялото това нещо и дали няма да се злоупотреби по някакъв начин още повече. Та включително да почнат да се говорят всякакъв тип разговори за промяна на политическата система на страната ни и всичко друго, от което се възползва. Най-малкото промяна в изборното законодателство. Допускаме ли изобщо, че е възможно при експертиза, евентуално от Конституционния съд, резултатите от изборите при повторно преброяване на бюлетините да бъдат коренно различни? Аз по-скоро не допускам, че ще се стигне до такова разглеждане от страна на Конституционния съд. С оглед на всички съмнения, които изказах от гледна точка на това дали има реален интерес. Защото макар и сега погледите да се обърнете към една политическа сила, със сигурност не е една единствена, която се е възползвала от такъв тип механизми. И най-вероятно ще бъдат осветлени много практики, случвали се в миналото, от които много хора се страхуват. Предполагам. Затова струва ми се, че няма да се стигне до там. От друга гледна точка да разгледаме какъв е състава на Конституционния съд. Който че има съдии с изтекъл месец. Мандат. И от тази гледна точка смятам, че най-вероятно няма да се стигне до такова разглеждане. Доколкото и самия Радостин Василев днес казва, основателно е през призмата на партия Величие да се иска касиране на изборите. Допускаме ли, че е възможно все пак да се намерят 48 народни представители, които да отнесат въпроса до Конституционния съд или пък през президента, който да бъде проводник на подобна жалба? Не само. Може да сезира главния прокурор, може някои от двете съдилища, може Министерския съвет по този начин да докаже, че няма промяна по принцип. Да. Би трябвало това да се случи, защото всъщност изборния кодекс предвижда възможност на участник в изборите да потърси съдебен контрол на резултати от изборите, които той смята, че не съответстват на действителността. Още повече, съгласете се, че когато става дума за 20, там последно не знам колко гласа 29. Са. Да, ми някъде прочетох и по-малко, няма никакво значение. Няма място, в което при такъв изборен резултат, ние все пак съдим и сега предстоят изборите в Съединените щати, знаем как се броят
и как всеки глас вече има значение. Така че за мен има логика някои от субектите, имащи право да сезират Конституционния съд, да поискат това преброяване. Но също така съм съгласна с това, което каза Яница, че никой няма в момента интерес, че всички всъщност се хранят от легендата за купените гласове, реферирайки към другите, че са купувачи, а не те, кълнейки се, че те не се кълнат. За тях е добре това да продължи да съществува и изборите да функционират по този начин. Аз смятам, че в момента нашата държава има наистина много голям шанс да се приключи с това явление, именно през една процедура по оспорване на изборите в Конституционния съд. Независимо от това какво ще покаже тя, ние трябва да видим тази истина такава каквато е. Само си представете, Яница е на среща, може да като социолог да каже, колко избори имаше на 20 октомври и след това и на 27 балотажи по страната. Това са местни избори, които бяха оспорени. Малките населени места, да. Беше установено, че има нарушения. Имаше избори за общински съветници, избори за кметове. Всичко това си го представете на територията на страната. Защо допускаме, че ако няма нарушения на местните избори, но това може да бъде констатирано по по-лесна процедура, каквато е административната, то няма такива в национален план и те не мултиплицират още повече това изкривяване. Въпросът е в какво би донесло касиране на изборите или обявяването на невалиден резултат в част от секциите. Това по някакъв начин ще доведе до нови избори, ясно. В случая, ако се върнем към случая с РЗС 2010 година, имаше преподреждане, бяха обявени за недействителни около 20 000 гласа. Такъв ще казва, ако величия влязат с 10-11 депутата, други ще трябва да излязат. Точно така. Което може да се окаже много ключово при гласуването на кабинет. И не само за величие, но може би ще се пренаредят и други парламентарни групи. Аз да припомня какво каза вечерта на изборите Борисов. Той каза, при 9 формации трудно ще се направи правителство. Сега са 8, да видим дали ще е лесно. Той днеска също имаше повод да каже, че ГЕРБ ще предложи програма и правителство с хоризонт 4 годишен пълен мандат. Струва ли ни се това реално? Възможно изобщо? Възможно е. Дали ще се случи е друг въпрос. Само да се върна една дума за изборите. Дори и друг притеснителен факт е, дори да се случи това преброяване отново във връзка с случая с величие. Има ужасно много гласове, които са подадени легитимно, без да има преправяне на протоколи и без да има по някакъв начин злоупотреби на комисии, които пак са зависими купен вод. Те няма как да се установят, дори да се касири. Това ни е много сериозен проблем. Но що се отнася до заявката на Борисов? За него това е единствения ход в момента. Няма възможност, притиснат и от собствения си електорат, и от собствената си партия, да действа по някакъв друг начин. Той ще се опитва колкото може повече да притиска от една страна и от друга страна да демонстрира сила, защото всички останали варианти вече са изчерпани и показват слабост. Тоест, за да не се окаже в ситуация, в която вече е изтикан при следващи избори и има допълнително нарушение на електоралната подкрепа и към неговата партия, и към много други, това е ходът, който ще използва. Този път ще бъде по-агресивен, по-нападателен и по-твърд. Ние всъщност от деня на изборите слушаме за условието на Продължаваме промяната Демократична България Борисов да не бъде премиер. После дойде санитарния кордон около Певски. След това дойдоха условията на Възраждане за референдума за Левчето и за тецовете. При тези начертани вече червени линии, изобщо възможно ли е да говорим за кабинет или такава възможност почти вече е изчерпана? Ми изглежда на пръв поглед, че няма как да се случи мнозинство за правителство, защото просто не е да гласуваш едно правителство и някой да не влезе в залата, за да падне кворума. Каквото имаше шанс да се случи в предишния парламент, ако не се беше разцепило ДПС. Въпросът е това правителство да може да свърши някаква работа и, например, понеже споменахте Продължаваме промяната Демократична България, как точно си представяме да бъдат реализирани техните искания, част от които са свързани с квалифицирано мнозинство и с стабилно мнозинство, така че изглежда, че не може да има мнозинство за правителство, но всъщност човек никога не знае.
То изглежда и не е ясно какво би станало, ако отидем на следващи избори. Освен, че може би този път величие заради репресията този път ще влезе в следващия парламент и ще направи упражнението още по-неясно. Не мисля, че в момента някой може да каже, още повече и на маста, ние не сме чули основната политическа сила какво мисли. Това, че Борисов е казал нещо на някакви посланици, нищо не значи. Той трябва да обясни как точно си представя такова правителство с 4 годишен мандат. Подобен кабинет. Създаде правителство на малцинството с 60 и колко гласа последно му останаха. Възможно ли е президента да бави максимално свикването на парламента, за да печелят време 8-те партии да търсят вариант за съставяне на кабинет, или обратното е по-добрия вариант, по-бързичко да се събира парламента, да разпускаме стария и все пак тази институция да работи? На този етап все още не можем да кажем със сигурност, че бави. Тоест в момента все още сме в рамките на нормалното и това, което по принцип се случва. Той е едномесечен срок, а ние буквално с нощи имахме официални резултати. Тоест смятам, че по-скоро се чакаха да се изчистят всички проблеми или съмнения, свързани с работата на Централната избирателна комисия и резултата от изборите. Оттам нататък аз мисля, че той би им дал време, ако бъде поискано. И би се забавило, за да се проведат съответните разговори, или поне би демонстрирал пред обществото и пред политическите партии такава готовност. Тоест казвате, че по-добре и сегашния парламент да не работи с разбирането, че е изчерпал своята легитимност, или какво? Да се върнат сегашните от 50-тото още малко на работа, докато свикаме 51-то. Те получават заплата, редно да се върнат и на работа. И отпуската им не свършили някакво. Редно е да се гласува бюджет най-вече, и в тази връзка смятам, че ще се направят някакви ходове, така че да се свика ново народно събрание, което да се заеме с това, а не да се остави на старото. Поне логиката на там води за мен. Така че очакваме, може би, логично също така другата седмица, поне да се обяви кога ще се свика новото народно събрание. Оттам нататък работата на тия партии, преди да поставят своите червени линии, да говорят за личности и премиер, преди въобще да стане дума за това, е да се коментира има ли мнозинство и с каква цел е това мнозинство. След като се разберат по този въпрос, може да разговарят кой. Поставяме коня пред каруцата и го правим за пореден път това нещо. На мен ми се стори, че някак си този път се тръгна още по време на кампанията с отворени врати, без чертане на червени линии. Мина деня на изборите и се започнаха условията. Първото, което беше поставено на Радостин на Василев въпросното предложение, което беше предложение, което той знаеше, че ще му е отказано и няма как да се случи, и не очакваше някой да реагира на това предложение. Останалите партии този път трябваше да реагират по-диалогично. Дали обаче бавенето в времето ще има този необходим ефект за воденето на разговори, или всичко изглежда абсолютно предрешено и изборите през март или април вече са ясни? Ами, аз мисля, че по-скоро вървим към нови избори, каквото и да означава това и какъвто да е смисъл от тях. Означава 120 милиона. Да, не от гледна точка на смисъла и на резултата, който ще се получи. Мисля, че в момента президента дава възможност да получи отговори на това, което днес изпрати в позиция. Между другото, прави впечатление, че президента този път избра епистоларния жанр. Той обикновено няма проблем да отговаря на въпроси и да заявява публично това, което мисли. Така че с отговорите на институциите вероятно ще бъде съобразен и неговия тайминг, тъй като той така или иначе не е в дефицит на време. Самия той, ако си спомняте, в деня на изборите каза, че ще се чуе с партиите, ако те кажат, че имат нужда от време, както се е случвало в предишни парламенти, ще им го даде. Но аз мисля, че в момента и основният въпрос, който трябва всички ние като общество да настояваме да бъде изяснен, не дали ще има правителство, защото ние правителство имаме. Ще имаме пак, може би по нови правила след подмяната в Конституционния съд, но трябва да е ясно какво се е случило на тези избори и наистина защо се получиха тези аномалии, кой е купувал, защо е купувал. Това може да бъде възпиращо за следващи подобни акции на други избори. Дали гласуването, и така ще завършим този разговор, за председател на Народно събрание при свикването на парламента ще е първи тест за това какво ще се случи след това и при завъртането на рулетката?
Винаги това е първият тест. Там ще се проведат за пръв път всичките тези разговори, които коментирахме. Там ще се види кой кого ще подкрепи. Както и разпределението дали са сложни, на комисиите. Да, дали са склонни на съответните компромиси. Вижте, аз ще изразя лек оптимизъм, макар че не знам какво ще получим, но поне ще изразя оптимизъм, че ще получим някакъв вид правителство. Самите политически сили, и то основните, които са в Народното събрание, т.е. тези, от които очакваме да създадат правителство, или поне тези, на които ще бъдат връчени първите два мандата, са изплашени от възможни резултати от следващи избори. Вижда се, че са притиснати. От друга гледна точка, колкото повече неуспехи за тях, толкова повече успехи за друг тип политически формации или дори за самият президент Радев, който се заявява на политическата сцена. Да, не е обявил нищо, постоянно се говори без да има потвърждение, но всичко се трупа не в полза на двете спорещи и чертаещи разделителни линии основни сили, а в полза на друг. Мисля, че те го осъзнават. И мисля, че това осъзнаване ще доведе до някакъв тип. Може би няма да успех, но ще се направи всичко възможно. Затова изразявам лек оптимизъм. Добре, да видим как ще се развият нещата, защото и бюджета наистина доста изостава, ако слушаме и коментарите, които идват от финансовите експерти. Продължаваме след рекламите. Какво време ни очаква през ноември и идва ли краят на златната есен? Отговорите от синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология Красимир Стоев.